Добро и прекрасно утро, прекрасни и вълшебни хора. Много се вълнувам и така като се върна назад в ретроспекция, изключително приятно е да споделяме хубавите празници, хубавите моменти, слънчевите мигове от живота си, но също така и да усещаме подкрепата си тогава, когато понякога ни е трудно, понякога влизаме в малко по-тъмен етап от живота си или в мисловен план. Днес обаче е един наистина ден пълен с надежда, пълен с радост, пълен с връзка с нашите корени, благовещение, честит благовец на всички нас. И знаеш, какъвто е днешния ден, така казват нашите предци, такава ще бъде и цялата година. Затова е много важно днес да имаме благи мисли, да допуснем благи усещания, които да вълнуват емоциите ни, душата ни, да усещаме, както казват така нашите баби и дядовци, излезте нахранени днес от къщи, непременно трябва да имате някакви пари в джоба, така че ако закука кукувицата, да не сте неподготвени. Много е важен наистина днешния ден, защото такъв какъвто е деня ни, такава ще бъде и цялата година. Така че погрижи се да позволиш на слънцето да влезе в душата ти, в очите ти, в сърцето ти и нека през енергията на слънцето да влезеш в днешния ден. Толкова много ухая на пролет, толкова птичките пеят по различен начин, толкова много всичко е започнало да цъфти и да се разлиства. Наистина пролета ухая навсякъде и на пролет е усещането около нас, така че въобще няма да ни е трудно на днешния ден да пуснем слънцето в мислите и душите ни. Честит благовец отново! Обаче, знаеш, че така никога нищо не правим в случайно време и ето, че дойде време за олекотяване. Време, в което наистина е възможно най-добрия и най-подходящия момент, време, в което леко да олекотим телата, а телата ще олекотят и нашите умове. Точно това, за което си говорихме досега. Защото тялото и нашия мисловен процес са много тясно свързани. Когато ни е тежко на тялото, когато се храним с храна, която така ни затлачва и ни кара да се чувстваме малко по-тромови, малко по-мудни, тогава такива са и нашите мисли. Малко по-тромови, малко по-мудни, малко по-тъмни и тежки понякога. А това никак не е в хармония с енергията на пролета, в която се намираме днес. Така че, време за олекотяване. Ето какво ще направим в следващите 3 дни. Започваме от утре с режим само и единствено на зеленчукови фрешове. Спомняш ли си? Нещо, което е прекрасно, нещо, което вече си правил заедно с мен, нещо, за което е точно подходящия момент да започнем утре, във вторник, сряда и четвъртък в продължение на 3 дни. Първо искам да направя много важното разграничение между смути и фреш. Но преди да обясня каква е разликата между смути и фреш, защото това е много важно за това, за което ще си говорим, искам да те уверя, че ако приемеш това предизвикателство, ако започнеш да се настроиваш, т.е. днес да се настроиш, достатъчно време има, така че през следващите 3 дни да олекотиш режима на твоето тяло, мога да ти гарантирам, че ще си бъдеш безкрайно благодарен за това, което си направил. Защото ти няма да бъдеш гладен по време на тези 3 дни, по никакъв начин няма да бъдеш гладен, това ти го гарантирам. Но толкова много ще облекчиш перисталтиката и червата, а червата на човека са тясно свързани с неговите мисли, че наистина ще си бъдеш изключително благодарен. Много е перфектен момент точно за това. Връщам се сега на разликата между смути и фреш и защо аз препоръчвам смутита, т.е. фрешове, а не смутита. Фреша е тогава, когато изцедим от зеленчуците само техния сок. А смутито е, когато сложим в блендера зеленчуците, които искаме, добавяме малко вода и ги пасираме. Смутито е чудесна форма, по принцип,
защото в него смиваме целия зеленчук и така по този начин вътре в самото смути остават фибрите, които са много полезни за перисталтиката. Но смутито не подхожда на целта, която си поставяме в момента. Смутито е прекрасен вариант, но не за тези 3 дни. Ще ти обясня защо. Аз лично ти препоръчвам тези следващи 3 дни, от утре до четвъртък включително, да бъдеш само и единствено на зеленчукови фрешове. Фрешове, при които да бъде изцедено само сокчето от зеленчук. По този начин ние истински ще облекчим червата, перисталтиката и ще подпомогнем на организма сам да се детоксикира, при това за много кратко време, при това без по никакъв начин да усещаме глад. Ето това е вълшебството на този режим, който, вярвам, ще предизвикаш себе си, за да опиташ. Защото ти няма да изпитваш никакъв глад. В същото време ще улекотиш организма, ще му помогнеш да се само детоксикира, защото ще му даваш само толкова, колкото да не е гладен, но в същото време ще му позволиш да извлече всичко ненужно, което сме трупкали през зимата. Да, през зимата живеем малко по-заседнал начин на живот и трупкаме по някой друг килограм, по някоя друга негативна мисъл. Време е да ги освободим. Не на последно място, когато влезеш в режим само на зеленчукови фрешове, това обикновено е чисто алкална храна. Това означава, че ти ще алкализираш средата в твоя организъм, което е здравословната среда на тялото. Когато средата в организма е кисела, тогава има в тялото среда, в която да се развиват бактерии, вируси и не много приятни неща. Когато обаче започнем да алкализираме средата в организма, тогава всички тези вируси и бактерии започват тялото малко по малко да ги отстранява от себе си. Още нещо. Защо предлагам да не са плодови фрешове, а да бъдат единствено и само зеленчукови фрешове? Защото е добре по време на такъв разтоварващ режим да махнем плодовите захари. Плодовите захари не са чак толкова безобидни и много често хората правят една огромна грешка, когато пият големи количества плодови фрешове. Обикновено такива вече се продават навсякъде и те са чудесни, но представи си, като вземеш и изпиеш, защото обикновено по половин литър ги продават в едни бутилчици, фреш от портокал. Представи си половин литрова бутилчица от портокал, хората обожават да пият това нещо и си мислят, че то е изключително полезно и правят нещо безценно за телата си. Обаче, помисли си колко портокал има изцедени в един половин литров фреш от портокал. Не са нито един, нито два, нито три. Те са доста повече. Можеш ли да изядеш 5 портокала наведнъж? Да, да е окей, ако се напънеш, можеш да ги изядеш, но дали това е окей за тялото и дали тялото има нужда от толкова голямо количество? Хората изпиват половин литрова бутилчица с фреш от портокал и си мислят, че това е нещо много здравословно. А всъщност в същото това време вкарват в организма толкова много плодова захар, което утежнява работата на тялото. Аз обожавам фреш от портокал, но когато пия не повече от половин чаша, т.е. 100-150 мл. Това е нормалното количество. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Не ти казвам, че фреш от портокал е нещо, което не е полезно, но когато изпиеш половин литър или повече, защото съм виждала много често такива случаи, това вече никак не влиза в границата на полезното и на нормалното, защото вътре има прекалено много плодова захар. Така че изпивай толкова, колкото можеш да изядеш еквивалента. Сега обаче се връщаме на нашите зеленчукови фрешове, които силно ще алкализират средата в организма ти и които ще подпомогнат на перисталтиката да се самооблекчи и ще помогнат на токсините, натрупани в организма ти, да започнат да излизат навън. Много важно е да ти кажа, че по време на такъв 3-дневен режим е много важно, освен фрешовете, които ще изпиваш,
да изпиваш достатъчно количество вода. Достатъчно количество вода в нашия случай означава поне половин литър повече от обичайното количество вода, което пиеш за деня. Защото, когато влезеш на такъв силно детоксикиращ режим на зеленчукови фрешове, тялото започва да се детоксикира, клетките започват да освобождават токсините от себе си. И е нужна вода, която да може да изведе тези токсини навън от тялото. Или т.е. ако пиеш литър и 200 вода на ден, е добре в този, по време на този 3-дневен детокс да пиеш литър и 700, т.е. половин литър повече вода. Много хора намаляват обратно на това, което е нужно, намаляват количеството на вода, защото си казват, аз изпивам толкова много течности и те са напълно достатъчни. Обаче в този, за целта, която сме си поставили, никак няма да бъде достатъчно. Така че увеличи с половин литър количеството вода, което пиеш обичайно. Каквото и да е то, каквото ти си решил, че е подходящо за теб. Сега това няма да е тема на нашия разговор. Предизвиквам те да направиш нещо истинско добро, не само за физическото си тяло, но и за твоя тонус и за твоите мисли. Защото тялото, мислите и емоциите са много тясно, много плътно свързани. Ще усетиш как, когато улекотиш тялото, облегчиш неговия режим на хранене, мислите веднага ще откликнат. Начинът, по който се чувстваш, веднага ще откликне на онова, което се случва и с тялото ти. Защото тялото и начинът на мислене са абсолютно право пропорционално свързани. Изключително важно е това нещо. И не на последно място. Когато говорим за промяна на режима на хранене, когато говорим за един режим на улекотяване, който ще ни подготви за предстоящата пролет, който ще прочисти червата, така че след това да започнем да усвояваме храната по-добре. Много важно е да включиш и нещо, което да сложи тази вибрационна подложка на това, за което говорим. Спомниш ли си, имаме два вида действие. Единият вид действие е действието в света на енергията, вибрацията и невидимото. Другия вид действие е действието в материята. Действието в материята е това, което ще направим, започвайки този 3-дневен улекотяващ детокс режим. Обаче има нужда и от действие, което да подплати чисто вибрационно целият този процес на облегчаване на организма и мислите. И това ще бъде в нашия случай перфектното така присъствие, перфектното допълнение, перфектната съпътстваща практика, нашата революционна и феноменална медитация, как да се храним и да постигнем идеалното тяло и тегло. Защото тя ще положи този вибрационен фундамент. Как изглежда тялото ти, как се чувстваш в него, какви са твоите мисли. И когато подплатим медитация с действия в света на материята, свързани с материалното ни тяло, тогава ефектът ще бъде умножен стократно, да не кажа хилядократно. Така че от утре, в продължение, ние ще направим този разтоварващ режим в продължение на 3 дни. След това още 3 дни ще направим постепенно захранване, което означава едно хранене с фреш и едно хранене с лека храна, същото, което си хапнал във фреша, само че направено във вид на салатка, с малко зехтин, говоря вече за захранването. И това са общо 6 дни. И 6 дни, в които ще слушаме тази специална медитация, която да съпътства този детокс режим, този облегчаващ и улекотяващ режим на тялото. Това, което ще направиш за себе си, ще бъде нещо безценно. И то точно в този специфичен енергиен момент, в който се намираме. Знаеш, че имам много богат опит с тези неща и знаеш, че не случайно избирам и подавам в точно определени моменти, точно определени действия и практики и техники. Това е идеалното време. Онова, което е добре да направиш днес, е да се настроиш, защото този режим е само 3 дни, да се настроиш, да заредиш така
в къщи с хубави, свежи зеленчуци. Да направиш един хубав пазар. Да вземеш зеленчуците, които обичаш ти. Да правиш комбинациите, които харесваш ти. Моите любими комбинации са свързани с червеното цвекло. Аз обожавам този фреш. Зеленчуков фреш, който комбинира червено цвекло, зелена ябълка, селъри, това са листата само. В него добавим също така моркови, разбира се. В момента има прекрасни моркови на пазара. И към това може да добавиш малко пресен джинджифил. Също така всички фрешчета на базата на краставичка, на базата на спанак, на базата на магданоз. Всички тези прекрасни продукти, които има в момента на пазара, включително аз обожавам да изцеждам като фреш репичките. Ако обичаш този приятно лютив вкус в салатата великденската, например, малко репички да изцедиш в твоя фреш, това наистина ще го направи изключително богат, много питателен. Искам да ти обърна внимание на нещо много важно. През тези 3 дни, в които ще бъдем само на зеленчукови фрешове, не само, че няма да изпитваш глад, ти ще дадеш на тялото си толкова много витамини и минерали. Ти ще го заредиш с толкова много сила от природата. Освен това ще алкализираш средата в организма, което ще го подпомогне още повече този процес на пречистване и детоксикация. Още това е нещо прекрасно, което ще направиш за себе си точно сега, от утре в продължение на следващите 3 дни. Дори ако нямаш време вкъщи, можеш да си сложиш в едно термосче. Има вече навсякъде местенца прекрасни, където се правят разкошни фрешчета зеленчукови, така че можеш да си взимаш, когато излезеш в обедната си почивка. Има как да го комбинираш, има как да го направиш, защото знам какво се върти на много от вас в главите и си казвате, да, ама аз нямам време, аз живея толкова забързано. Има как. Другото са само оправдания. Ако поискаш да намериш оправдания, разбира се, че ще ги намериш и още как. Но поискай да намериш оправдания, за да направиш нещо добро за себе си. За да направиш нещо истински прекрасно за цялата ти същност, защото едно такова пречистване ще се отрази на всички нива, на всички тела в твоето тяло, не само на физическите тела, не само на физическото тяло. Така че настрой се, направи си днес един хубав пазар на любимите ти зеленчуци, които обожаваш, и отутре се впусни да направиш нещо истински добро за себе си. Както казах, отутре започваме в продължение на 6 последователни дни, докато тече целият този процес на 3-те дни детокс и 3-те дни захранване. Медитацията как да се храним и да постигнем идеалното тяло и тегло. И наслаждавай се на хубавите мисли, на хубавата пролет, която идва, на прекрасното слънце, малко повече разходки на открито, малко повече срещи с приятни хора, с любимите хора, които обожаваш, с които си обменяте хубава енергия, и така, нека да имаме една много хубава, улекотена седмица, защото е време, защото дойде идеалното време да улекотим всичко в живота си. Сега ти пожелавам, зареден с тези благи мисли, да живееш един благ ден, пълен с любов, пълен с надежда и пълен с светлина. Защото животът е прекрасен и защото аз искам да обхванем всички аспекти на същността ни, всички аспекти на личността ни, не само начина, по който мислим, защото много често хората буксуват в мислите. Те осъзнават, че е важно да мислят положително, но не им се получава, защото телата им са задръстени. Когато тялото е задръстено, тогава и мислите няма как да бъдат пълни със светлина. Така че това е нещо прекрасно, което ще направиш за теб. Знаеш, че аз съм човек, който не обича крайностите. Обичам много внимателно и нежно създадения баланс между нещата. Ето това е нещо, което не е драстично. В същото време, в подходящия момент, ще направи истински чудеса за теб. Прекрасен и вълшебен ден ти пожелавам. До скоро!